Здравейте, приятели! Днес ще правим рум-тур на Лего стаята. Нека започваме. Започваме. Тук трябва да вървим, докато стигнем до рум-тур стаята, която ще правим. Така. Ето я и нея. Тук може да видим, че има Лего. Да, нормално е, това е Лего стаята. Кучията от PlayStation 5. И да, тук виждаме, че имаме стъпала, които ни водят до ето тази част. Тук виждаме кучията от Sherlock Holmes легото. Да, това е доста интересно лего, не е толкова трудно за редене. Това е другото лего, което редя. Ето на стаята. Тук може да забележим, да, сестра ми направи лего човечетата. С това не са едни от най-добрите лего човечета, но пък стават. Тук е един лего Мерцедес, който аз го направих. Ето го едното лего, ето го тук другото лего. Това е повече такава уличка, като центъра в София. Тук може да видим лего влака. Да, той е с дистанционно. Даже мога да го кача, да го пусна. Видите как се движи. Така, свързвахме се. Директно на макс скорост. Да, падне. Да, спира с този червен бутон. Това се дава газ. Може да светка фаровете и да ги загася пак с червения бутон. Да, понякога тук много лесно се чебят някои неща. Не е толкова голяма лего стаята. Тук кутия още имаме. Ето там е тази кутия. Така, аз мога да правя доста клипчета за тази лего стая. Но ето го и самолета. Той ми се стори, че най-много съм го редял, но всъщност за мен най-дългото лего ето това. Не е това за сигурност, но да. Така, аз все пак харесваме коли. Тук имам една голяма колекция от коли, с които се отварят дверите. Тук Ферарито и GTR-а. По-нагоре, защото стаята е малко по-различна, имаме ето това. Доста яко нещо. Така, това е едно нещо, което се чуя дали да му направя нещо като боксинг, но ето го. Това е моето Ферари. Да, аз взех го наскоро вчера. Доста я реална кола. Това е абсолютно всичко възможно, като врати. Сега не знам дали сега ръка мога да го отворя. Но зад ето това ме скифи много. Че има. Тук сестра ми е сложила някакви дъвки. И да, това е хора моята така стая. Лего стая. Няма какво още да ви показвам. Благодаря, че гледахте това клипче. И чао и до нови срещи!